Добавянето на нов абонамент се извършва от модул услуги. В лявата част на екрана виждаме всички вече добавени абонаменти, а отдясно възможните настройки. Бутона добавя ново абонаментно посещение. Ние сме разделили настройките на 4 раздела: настройки за достъп, други настройки, ограничен брой посещения и плащане. В раздел настройки за достъп задаваме дали услугата ще бъде валидна само за този обект или за всички обекти, които управляваме. Освен това, можем да определим различни часови зони на ползване, както и различно работно време през уикенда, като картата ще бъде невалидна извън тази часова зона. В други настройки можем да определим дали абонаментът да е за служебно ползване, дали да позволява намаления и дали има включени тренировки с инструктор и ако има, то на каква цена. По подразбиране, всички новосъздадени карти с неограничен брой посещения. Ако желаем да зададем ограничен брой посещения, трябва да отворим следния раздел, да поставим отметка и да попълним параметрите. Последният раздел касае плащанията. Ние сме дефинирали няколко типа плащания: на една вноска, на равни плащания и на неравни. Където цената на картата може да бъде различна за всеки един месец от избраната валидност на абонамента. Опцията "Подновяващ се абонамент" автоматично подновява картата при нейното изтичане. Преди да създадем новият абонамент, трябва да му зададем име, след което да натиснем бутона "Запази". Редактирането на вече добавен абонамент се извършва по аналогичен начин, като за целта трябва да го изберем от списъка вляво, да нанесем корекциите и отново да натиснем бутона "Запази". Изтриваме даден абонамент чрез натискането на бутона "Изтриви".